обекта. Работим само с 10 единици. А що се отнася до изключително големия брой на планетите в една галактика или клетките в един човешки организъм, които са милиони? Възможно ли е всичко това да стане случайно? Доста известният Чарлз Дарвин, който е автор на книгата "Произход на видовете", е също основател на учението на еволюцията. След като е написал книгата си, споделят учените, че повече тежък и основателен им изглежда изворът на убеждението, че съществува творител, който ние наричаме Аллах. Извор, който намира връзка с разума, а не с чувството. Това нещо се явява като крайната точка. Невъзможността да си представим, че тази чудна вселена е резултат на голяма случайност, се увеличава. В никакъв случай не може да бъде една сляпа случайност и необходимост. Ако се замислим по този въпрос, несъмнено ще се убедим сами. Цитирам думите на Дарвин. По този повод аз започвам да търся някаква причина. Започвам да мисля за разумен дух, свързан до известна степен с човека. И тогава аз получавам названието теист или вярващ. Това умозаключение особено силно ми се натрапваше, когато пишех книгата "Произход на видовете". Това е този учен. Споделя възхищението и преклонение пред един творец, пред една всемогъща, умна и мъдра сила, която стои в началото на творението. Колт Хейтуей, конструктор на електронен мозък, пише: "Преди години имах за задача да построя електронна машина, която да решава сложни уравнения. След известно време този проблем беше решен. Стотици тръби, радиолампи и транзистори се разположиха в един огромен шкаф. След като работих около 2 години върху тази машина, за мен стана напълно ясно, че е невъзможно такъв уред да се появи по такъв начин, освен чрез намесата на разумен конструктор. Следователно, след като моята машина се нуждае от разумен конструктор, колко повече има нужда от такъв моето тяло, което е изключително сложно химико-физико-биологична машина. Ето дори и непредубеденият ум може да признае с абсолютна честност фактите, които говорят за един всемогъщ творец. Кой е той? Вече сме в началото на самия отговор. Така на нас не ни остава нищо друго, освен да изявим без колебание, от все сърце: това е Аллах, който е един единствен, вечен, не е раждан и не е раждал, и няма нищо равно на него. Той няма нужда от съдружник. След като нашето съзнание, нашата логика, нашите възможности са ограничени, крайни, ние не можем да обхванем безкрайното. Ние просто не можем да поберем вечността в своето съзнание. Аллах притежава вътрешно присъщ оригинален живот. Един живот, независим от когото и да е. Какъв е той? Каква е неговата същност? Той е духовна сила или същество. Той е вечен, безначален и безкраен. Скъпи приятели, преди много години твърде известният имам Ебу Ханифе, за да убеди едно от многобройните племена по това време в съществуването на Аллах и че нещата не се движат от само себе си и не се самосъздават, подготвил среща с тях по този повод. В деня на срещата всички го очаквали с нетърпение
чакали дълго време, когато най-после той пристигнал. След като го упрекнали за закъснението, той се извинил пред тях и започнал да им разказва за причината, която го накарала да закъснее. Като казал: когато идвах по пътя към вас, се наложи да премина през една река, но понеже беше доста голема, се наложи да измисля някакъв начин за преминаването ми. Изведнъж забелязах няколко дървета плават към мен. Докато се приближат, се подредиха и образуваха сал. Тогава се качих на него и спокойно преминах на отсрещния бряг. След като чули всичко това, се изсмяли в лицето му и казали: това, което говориш, не е нищо друго, освен една мръсна лъжа. Тогава той им задал въпроса: след като не вярвате на това, което казвам, тогава как би могло да се приеме твърдението ви, че всяко нещо се създава от само себе си? Възможно ли е всичко това? Тогава те размислили и разбрали, че наистина Всевишният Аллах стои зад всичко. Той с неговата сила определя мястото на всяко негово творение. Искам да ви представя още един от многобройните примери. Да предположим, че стоите в стаята си и четете книга. Идва момент, когато трябва да излезете за малко. Оставяте книгата на масата и излизате. Само след кратко време се връщате, за да продължите с четенето си. Влизате в стаята и виждате, че книгата няма на масата. В този момент вие сте сигурен, че някой е влизал в стаята ви и е взел книгата. Защото знаете, че книгата ви няма качеството да се предвижи сама от едно място на друго. Та тя е само един неодушевен предмет. Тогава вие, въпреки че не сте видели човека, потвърждавате, че делото е негово. Скъпи приятели, тогава би ли се намерил човек, който да повярва в твърдението, че създанията се движат от само себе си? Представете си Слънцето, Луната, звездите, планетите и безбройните Аллахови творения, как биха могли да се движат от само себе си, след като една книга не е способна да го направи? Ето, за пореден път разбираме, че това е абсурд. Човекът компютър и неговият морал. Човек може да съхрани за една минута няколко стотин спомена според мнението на някои учени. Изследванията са показали, че ние хората не използваме повече от 10% от нашите умствени способности. Също така не забравяме нищо от това, което виждаме или чуваме. Всичко това се съхранява в така нареченото подсъзнание, въпреки че не го съзнаваме. Ако примерно определени части от мозъка на 45 годишен мъж се възбудят със сонда, то въпросният човек ще вижда, може би, като 5 годишен как бере цветя на една полянка. Това, с което захранваме нашия компютър, става изходен материал за нашите постъпки. Ако го захраним с буклук, след това несъмнено ще излезе също буклук. Например, ако при строежа на един мост са използвани лоши материали, то при по-голямо натоварване той неминуемо ще се срути. Катастрофата е неизбежна. Несъмнено по същия начин ще се скромоляса и нашият живот. При една неиздържлива основа. Трябва да ни бъде ясно, че мислите предизвикват чувствата,
Чувствата никога не могат да възникнат от само себе си, а се пораждат от нашето мислене. Чувствата също водят към дела. Делата пък стават навици. Трябва също да знаем, че това, което възприемаме с очите и ушите си, въздействува върху нашата душа и често върху цялото ни тяло.